В контекста на поетите ангажименти за бърза промяна в работата на общинската администрация, към момента можем да кажем, че промените се случват на час по лъжичка, коментира председателят на финансовата комисия към местния парламент Иван Портних. Има чиновници, които са се окопали зад бюрата си, които мислят, че с щракането на техният химикал от тях зависи добруването или недобруването на града. Ние категорично няма да го позволиме. Затова поискахме отставката на заместник кмета Караденчев, защото един пример ще дам само. Дълбоководното заустване, един изключително важен проект за курортен комплекс Златни пясъци, 7 милиона. Проектът трябваше да бъде завършен до началото на май, до началото на туристическия сезон. Проектът в момента е очевидно, че няма да бъде завършен и сме под угрозата за големи финансови санкции. Критиките и исканията за оставка не подминаха и Стоян Димитров, директор на дирекция инженерна инфраструктура. Липсва прозрачност, има огромно забавяне, липсва контрол. Поискана бе и оставката на Калинка Поп-Стефанова, заместник мед по образованието с мотива, не реализация на отпуснатите от правителството на ГЕРБ 4 милиона лева за изграждане на нови детски градини и забавяне строителството на нова спортна зала в училище Елин Пелин. На въпрос на телевизия Черно море ще бъде ли поискана оставката на архитект Димитър Николов, ресорен заместник мед по архитектурата и европейските програми в община Варна, Портних отговори така. А за архитект Николов, той е ресорен заместник мед по архитектура и европейски проекти. Знаете, че на него правата му бяха силно ограничени. Надявам се, че той ще работи активно, за да могат нещата да се случват. Но изборих всички тези пречки с конкретните примери, с конкретните имена, които са виновни за несполуките ни в тази посока, за пропуснатите от общината средства, за забавянето на проектите, за провалени проекти, заради които ще носим и финансови санкции. Тази промяна задължително трябва да се осъществи и ние ще гарантираме това. Сесията на местния парламент е насрочена за понеделник 29 април, където се очаква и поисканите оставки да бъдат коментирани.